Ами, защото нямам право да продавам, нямала съм разрешително. Ти на тротуара продаваш? Да, на тротуара. И то навътре, нали, не съм на улицата. Добре, я ми разкажи как те изгониха. Аз видях, че ритаха твоите работи и ги ритаха. Децата, и аз го моля да не ритат, че съм 97% сърдечен инвалид. Да се успокоя малко, ще прибера всичко. Той вика, не само тук ще ритам, ами ще долу цяла нощ ще ти ритам в ръката. Така ли каза? И тебе ще те ритам. Много грубо се държеше. Представи ли се кой е той? Не се представи. Особено един е той едри. С бялата коса. Най-беше груп от всички. Най-едрия с бялата коса, той ли е? Да. Аз да ти кажа, че той не го прави за първи път и на мен ми се е случило със същия човек да имам проблеми и ще се погрижа да стигне до шефа му това нещо. Кога ти те предупредиха да се махнеш? Вчера ли? Днеска аз. За първи път, така? Да, днеска излязах сега за първи път, че не ми стигат парите да си докупя лекарствата. А ти се съпротивлява ли им се или те просто почнаха изведнъж така? Не, казах само чак да се успокоя, малко, че имам 2 инфаркта. И да не получа трети и ще се прибера, ще отида. Айде почна да рита. Ама аз видях, този човек ужасно риташе. Не да риташ, моля те. Викаше, додай вратата, ти ще ритам цяла нощ. А ти не си ги обидила? Нищо каза ли му обидно нещо? Не съм казала. Нищо обидно? Не. Добре. На вас? Жена, няма да кажа. А вие също ли продавате там? Къде ни брала с каквито ще ръцете ми, какви се да взема някой лев. А вас гонили ли са от тук? Гониха ми, викат прибирай, че ще ги изхвърлиме в контейнера в буклука. А веднага ли се държат грубо, без да... В смисъл с вас веднага ли грубо започнаха? Веднага. Без да има добър вечер, бихте ли се махнали, нарушавате? Още продумнали рита цветя. Без да му отговориш още. Без да му... Виждате българската полиция как бори престъпността. Да. Това е. А ще хванали за нас възрастните. Нормално ли това нещо, което се случва? Не е нормално, защото мен ми е най-добре в къщи. Нали, беше мой говорител, първи секретар, минаваше и купуваше от нас плодове за ядене. И никога не е гонили ругал така, както те сега ме ругаят.